Айде сега. Разцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Казвам се Ирина и съм от малко село в долината на розите. Днес аз и моята дъщеричка Стефани се местим да живеем в град Казанлък. Стефи, виж, наближаваме Казанлък. Да! След малко ще влезем в града. Да! Искаш ли в новата квартира? Да! Много е хубава, маменка. Ще ти хареса много. Мичето, ще можеш да го носиш? Да! Шишко. Да! Давай. Леко. Ну-ка. Ето я. Айде. Стефи, виж, маменка. Това е телевизора. Имаме си телевизор. Там мама ще сложи на Стефито дрежките на шкафа. Виж колко е голямо леглото. Едно. В новата квартира имаме баня, тоалетна и топла вода. Докато на село се налагаше да цепиме дърва и да палиме печки, за да се стоплиме вода. Две люлки! 4 люлки, една парзалка има и там. Това е парзалка, виждаш ли? Бих искала да дам всичко за дъщеря ми Стефани, да направя всичко добро за нея. Бих искала да има спокойно детство, да не бъде лишавана от нищо. Казанлък е известен с две неща. С розите, които отглеждаме, и с фабриката за оръжие, в която аз работя. Този завод се произвеждат страшно много оръжия, както и патрони. Има работа за всички. Заплатата, която получавам, не е достатъчна да си плащам наема и сметките. Сега ми помага пеенето, да успявам да се справя. Отделно се работи до много късно, почти до сутринта, и понякога ми се събират около 24 часа в денонощието да не спя.
Вече ще стане почти година, откакто съм разделена с бившия съпруг и живея отделно от него с детето. Аз сама трябва да се справям и с наемите, и с всички сметки. Скуби! Извинявай. Аз съм теглачка в завода, тегля барут. Някои от барутите са доста лесно възпоменими. Някои може при самото падане трябва да се концентрираш максимално, да си наистина отпочинал и добре да се чувстваш и спокоен. Има един полигон, който е вътре в самия завод и там ходят да пробват всичките патрони, които се произвеждат и те за големите машини от рода на гаубица, на танкове, на БТР и такива разни. Откакто се помня, винаги съм чувала тези гърмежи. Всеки ден рискувам живота си. И всеки ден съм благодарна, като дойда до детската градина. Благодаря на Господ, че ме е запазил и мога отново да отида да се взема и да се видя детето. Днеска как беше на градинката? Добре, добре. Какво правихте днес? Пяхте ли? Да. Кои песнички? На танци. Народни танци? Да. Браво! Браво! Кажи нещо на мама. Ку-ку! Обичам те! Обичам те! Си моя гола. Той вечно жале. Дядо ми беше овчар и любовта към музика дойде от него, да. От него съм научила много народни песни наши. Мислеше за всички нас, мислеше за нашето бъдеще. Искаше с братовчедите ми да продължим да учиме, за да не сме прости и неграмотни.
Родителите ми са много по-различни от мен. Те са си вкъщи, се грижат само за животните. Не се срещат толкова често с хора. Все едно за тях света е спрял да се върти. Какво мислиш за фабриката ми в завод Арсенал? Не е лесно там, ама къде да отидеш? Защото само там има работа. То няма по друга възможност къде да отидеш да работиш. Няма, трябва щеш, трябва да си там. Винаги може да се измисли вариант, ама със сигурност май ще изкарвам повече, отколкото да ходя в физик работа, да оперееш, да сготвиш. Какъвто и да е вариант, трябва да измисля нещо. Защото наемите са високи, сметките и за детската градинка също за Стефито трябва да плащам. Отделно за танците, на които я записах. Виждам, че има талант. Дори колегите ми я чуха колко пъти казаха, че много вярно пее за нейната възраст. И ако иска да се занимава с това, аз ще направя всичко. Няма да оставя за миг. Аз нали исках да ходя да уча в Котия в Широка лъка. Май нямаше места. Мамо, в Широка лъка Леля Мима, нали, каза, че познава Валя Балканска и каза, че ще ме запишат със сигурност там. Точно те беше. Малка беше, не знам. На в 8 клас бях. Пак малка. Както и да е. Тази вечер за пръв път отиваме да свирим в заведение и се надявам искрено да ни харесат, защото клиентите, доколкото разбрах, са по-заможни хора. Това за мен е добре, защото може би ще ни дават и отделно парички от надника, който изкарваме. От каквото мога да спестявам повече, за да успеем да останем тук в града. И трябва да си намеря
друга работа. След като свърша работата си в завода, отивам в EasyCredit. За тази работа разбрах от моя близка приятелка. Какво знаеш ти? Това от За кредито, ако искаш. Аз имам на Изи. Имаш ли? На 15 ми вноската, ама то се пада в неделя. Ево дяко, а? Понеделник ще го платя. За един ден не е проблем, Не. защото на 15... Ма ево дяко. Теглиш цяла, плаща две. Ами ако искаш, бе. Да кажа някой, ако иска да тегли на този телефон. Да, стидно да сложим. Да го прибереш това? Прибери го долу. Не се влачи краката. Ами ще ти купя. Ще взема парички. В EasyCredit нашите началници ни окуражават да предлагаме кредити наши близки, приятели, познати. И колкото повече кредита дадеме, толкова по-голяма ще ни бъде заплатата. Защо са ти тези пари? Нали знаеш, че лихвите са високи? Ами високи са, ама някои от моите плащания закъсняват, трябва да погася няколко сметки за това. Да, ама исках да ти помогна по друг начин, защото ти толкова много ми помага, че... Аз по този начин не ти помагам, но чувство, че ти вредя даже. Все пак аз ти благодаря. Благодаря ти, че я свърши тази работа, въпреки че лихвите не са много изгодни, но е нещо. Не са натъжава и така е. Ако има възможност, ще ти помагам поне за вноските. Сега декември, като имам участие повече, ако нещо стане, аз ще ги внасям, когато... Независимо в което и да е домакинство, хората прибягват до кредити, защото реално заплатите им стигат да живеят колкото да оцелеят. Нямат възможност да си платят тока, водата или нещо от този род. Дядо, когато почина, на нас всички не беше известно, че той имаше спестени пари за нас. След като завършиме, да може да ни помогне да продължиме да учиме. Но баба, когато ни даде парите, баща ми ги взе от мен. Тогава нашия телевизор се беше развалил и той купи телевизор, купи такива неща, уреди.
Много ни липсваш. Само, че мислеше за нас. Живея тук вече от месец и ако имам достатъчно сили да работя на всичките тези работи, както до сега, мисля, че ще успея да се справя с наема и с всичките сметки, които ми предстоят. Благодаря. Кое е това? Нали бомбите ти правя? Дето мама ги прави. Да, Такава ли бомбата? да. Уу. Сега си направи на бомба с така. Такава. Червена бомба. Да. Всъщност старая се да го приема наистина като нормална работа. Гледаш да си изкривиш своето мислене, за да не го приемаш буквално. Да успееш да преодолееш страха, който изпитваш. Бих искала да дам на Стефито всички възможности, които са ми по силите. Бих искала да й дам тези възможности, за да може тя да се изяви. Когато бях малка, много исках да ходя навсякъде, да докажа и на себе си, и на всички, че мога. Но ще го направя с моето дете това. Когато не се грижиш за едно растение, например едно цвете, и още докато е малко, постоянно го мачкаш и го тъпчеш и не полагаш грижите за него, то няма как да расте и да бъде гордо и да излъчва красота и да му се радват всички. Понякога живота ми прилича на това цвете.